Тази медитация е покана за освобождаване, обновяване и пробуждане. Тя ще те води към дълбоко усещане за мир, нежност и женска сила. Докато преминаваш през всяка част, позволи си да чувстваш, без да бързаш. Позволи си да усетиш лекота, топлина и любов към себе си и към живота. Настани се удобно. Почувствай как опората под теб те носи нежно, стабилно, безусловно. Вдишай бавно през носа и издишай през устата. Докато изкараш целия въздух. И още веднъж. Вдишай светлина. Издишай лекота. Представи си, че си увита в златен плашкул от светлина. Тази светлина е тук, за да те подкрепя, излекува, обгърне. С всяко вдишване се приближаваш до себе си. С всяко издишване освобождаваш болката, вината и съмнението. Сега си позволи да усетиш всичко, което е било в теб, с разбиране и любов. Ти винаги си правила най-доброто, което си можела тогава. Ти си човек, ти си душа, ти си любов. Повтаряй на глас или в съзнанието си. Аз знам какво е чувството да прощавам на себе си с нежност. Аз знам, че съм вървял по пътя в търсене на светлина. Аз знам как да усещам разбиране към всички версии на себе си. Аз знам, че съм достойна да започна отново. Аз знам, че вината се разтваря в любовта, която си позволявам да почувствам. Светлината в теб расте. Ти се отваряш, освобождаваш, облекваш. Насочи вниманието към сърцето си. После към утробата. Твоето сакрално пространство. Твоето място
на сътворение. Представи си го като цвете, разтварящо се със светлина и живот. Топло, меко, живо. Утвърждавай с намерение. Аз знам как да усещам отробата си като източник на свещена сила. Аз знам, че в мен живее естествена мъдрост и способност за живот. Аз знам, че съм свързана с първичната женска сила. Аз знам какво е да се чувствам в хармония с ритъма на тялото си. Аз знам, че женската ми енергия е благословия и светлина. Вдишай бавно през носа и издишай през устата. Представи си светла душа, искра любов, която те наблюдава. Тя е търпелива и нежна, с разбиране. Ти си тази, която избира. Ти си тази, която кани. Повтаряй на глас или в съзнанието си. Аз знам, че приемам живота си отворено сърце. Аз знам, че зачевам с лекота и радост. Аз знам, че тялото ми е готово. Аз знам, че любовта ми е достатъчна. Аз знам какво е да създавам живот в синхрон с душата си. Аз знам, че съм част от нещо по-голямо, красиво и пълно със смисъл. Почувствай енергията в себе си. Тя вибрира като река от светлина, която преминава през теб. Женската сила е приемане, сътворение, обич. Вдишай бавно през носа и издишай през устата. Повтаряй мислено или на глас. Аз знам как да се чувствам силна и отворена. Аз знам как да бъда мека и мощна едновременно. Аз знам, че нося живот, дори когато още не е проявен. Аз знам какво усещането да бъде цялостно. Аз знам, че животът откликва на любовта ми. Аз знам, че съм готова. Аз съм възможност.
Вдишай дълбоко през носа. Издишай през устата. Усети как светлината в теб вече е част от теб. Ти си по-мека, по-силна, по-близо до себе си. Почувствай благодарност към тялото си, към духа си, към пътя си. Ти си светлина, ти си жена, ти си дом. Прошепни на себе си: аз знам, че чудото вече се случва в мен. Аз съм отворена за нов живот. Аз съм в мир. Аз съм в любов. Аз съм в себе си. Аз знам, че зачевам, защото животът обича да преминава през мен. Сега отвори очи. С ново усещане, с увереност, с доверие, с любов.